Какво ли е живот човешки? Кратък миг от вечността, сред препятствия и грешки, обречени на суета. Мисли тягостни или волни се редуват хаотично, другите за да са доволни, поведение прилично. Всякакви ограничения стриктно спазваме закони, а заради чуждо мнение непостижими цели гоним. А след нас какво остава? И защо има ли значение? Спомен кратък и забрава от идващите поколения. Какво ли толкова ще струва да бъдем мъничко разбрани? Човек си тръгва без да се сбогува, остават нелечими рани. А след нас какво остава? И защо има ли значение? Спомен кратък и забрава от идващите поколения. Какво ли толкова ще струва да бъдем мъничко разбрани? Човек си тръгва без да се спокува, остават нелечими рани. А след нас какво остава? И защо има ли значение? Спомен кратък и забрава от идващите поколения. А след нас какво остава? И защо има ли значение? Спомен кратък и забрава от идващите